Здравейте, аз се казвам Анна и ще ви изпея песента "Мой свят". Поздрав за мамо! Как би живял, ако всяка мечта ставаше хляб, моя всяка съдба? Как би разбрал твоя нежна ръка, радостен вид и горчива сълза? Как да заспя, ако утре е край? Как да умра, ако нямам рай? Как да се спра, ако нямам страх? Да продължа и това да не е грях. Мой свят огън във водата, мой свят пясък в реката. Ти аз нямам вече истини, имам само си, самотата си заскъпя. Да пустя една грешка сега, ако знам, че не ще е само тя. Как да обичам, ако твоите очи виждам, как виждам, любовта ще боли. Защо ли се боря, ако няма как света да променя? Защо да се моля, ако никого не мога да спася? Защо да търся, ако няма да намеря нищо сам? Защо да знам? Защо да знам? Благодаря.